Продължаваме в предаването, уважаеми зрители. Руският град Екатеринбург представи кандидатурата си за домакин на световното изложение през 2020 в рамките на съпътстващата програма на Международния технически панаир. Подробностите ще научим от Константин Пеев, ръководител отдел на наука и образование на Руския културно-информационен център. Здравейте, господин Пеев. Добре дошли. Добре заварили, добър ден. Как мина презентацията, която се състоя в прес-клуба на Международен панаир Пловдив? Презентацията мина успешно. Успешно мина. На нас ни беше особено приятно, че именно тук в Пловдив се проведе тя, защото Международният панаир в Пловдив е едно средище, което през годините се е утвърдило изключително авторитетно за името не само на града, но за името и авторитета на България. Не само на Балканите, не само в Европа, но и по света. В същото време за нас много така приятно ни беше да направим тази презентация в Пловдив, защото 2009 година се подписа протокол за побратимяване между Екатеринбург и Пловдив. И в този смисъл, има нещо много така истинско, много човешко, много обнадеждаващо, именно тук, на Пловдивска земя, да бъде направена тази презентация. Много хора присъстваха, представители... Беше пълна залата. Пълна беше залата, представители на деловите среди, на научните среди, на обществеността. Много приятно беше, че имаше много млади хора, студенти от пловдивските висши учебни заведения. Надяваме се, че това, което беше споделено, действително така е било интересно и приятно за всички. Със сигурност, при положение, че всички стояха до самия край и никой не излизаше. Да. Това е повече от показателно. А какви акценти поставяте в представянето на кандидатурата на Руския град? Значи, основните акценти са няколко. Първо, географското положение на Екатеринбург. Знаем, че една от глобалните идеи на съвременността, това е евразийската идея, евразийския проект. Той води своето начало от началото на века. Знаем президента Де Гол как издигна на времето тази идея Европа от Атлантика до Урал. Знаем позицията на Германия по този въпрос. Също знаем как нещата се развиха във времето, че вече говорим от гледна точка на световния просперитет, на световния мир и стабилитет, че идеята завладява все повече умовете и сърцата на хората за Европа от Атлантика до Владивосток. И има защо. Има защо за това нещо. Край на краища Европа е една люлка на цивилизацията. Русия с нейните огромни простори, всеизвестно е, че е като така носител и люлка на духа. Това ще бъде ли плюс в кандидатурата? Несъмнено очакваме да бъде, защото самия Екатеринбург се намира точно на границата между Европа и Азия. Даже в Екатеринбург има един знаменателен обелиск, паметник, който точно маркира, до тук е Европа, от тук е Азия. Разбира се, чисто условно, но това, което прави много силно впечатление през последните години, че водещите световни лидери оценят именно този факт. Оценя се, същността, силата, потенциала на евразийския проект, на евразийската идея, като действително един консолидиращ, един стимулиращ, един балансиращ и един фактор, който в световния глобален свят би бил безкрайно ценен и полезен. 2009 година, прощавайте, аз искам да припомня, се проведоха два форума. Единият форум беше на страните от БРИКС, Индия, Китай, Русия и Бразилия.
в Екатеринбург, които Ето сега и защо Екатеринбург? Обсъдиха тази идея. Да е Шанхайския форум също. Лидерите приеха тази идея. Нали, надяваме се, че уникалното географско положение, за което говориме, от друга страна мощния промишлен потенциал на Екатеринбург. Казвате за промишлен потенциал. Аз да припомня нашите зрители, че още през 1723 година той е определен за промишлен център на Русия с указ на цар Петър Велики, нали така? Да, така е. 1723 година е създаден града именно като промишлен център на Русия, след което вече се развива във времето. Знаете, че той носеше името Свердловск от 24-та година до 91-та година. 91-та година отново беше върнато името Екатеринбург. Той е така кръстен в името на императрица Екатерина I. Нали. Така че втория фактор на въпроса, който преди малко ми зададохте, това е мощния промишлен потенциал на Екатеринбург. Екатеринбург изнася продукция, и то главно машиностроителна, почти в 130 страни в света. България сред тях ли е? България също и сред тях. Третия фактор, който определя кандидатурата, това е много мощния научен потенциал на града. В Екатеринбург има 45 висши учебни заведения, има над 20 института на Руската академия на науките. В Екатеринбург се обучават над 220 000 студента. Един от най-младежките градове. Да. С 220 000 студенти. Така е. Явно има и къде да учат, и къде да се реализират. То не е просто да се съберат едни хора на едно място. Кадрите се реализират, тъй като промишленият потенциал е изключително мощен. Вие, навярно, знаете, че Екатеринбург е един от 12-те града, определени от ЮНЕСКО като най-значимите градове на света. Той е един от най-динамично развиващите се към момента, вече толкова години. Това, което пък казвате, в 2010 година в класацията на Forbes, той е действително на трето място като най-развиващ се промишлен и икономически център. Тук аз четох, че той се е установил като център на човешки интелектуален капитал. Много съчетания в един град. Много така и икономика, и младежки център притегателен, и интелектуален потенциал. Всичко това в този град. Така е. Съсредоточено. И това дава действително сериозно основание, че кандидатурата на Екатеринбург е много сериозна. Конкуренцията ви обаче също е сериозна. Конкуренцията, е много достойна. Какво ще ги преборите? Това, което ние видяхме по време на видеото, представящо достолепието на града, наистина си заслужава уважението. Но вие мислите и за конкуренцията. Разбира се, бразилския Сао Пауло е един също изключително мощен център, който се развива в последните 2 десетилетия много силно. Турския град Измир също има не една и две силни страни. Това са все пак сили. Тайланд, Бразилия, Турция. Кандидатства. И разбира се Дубай. Дубай, където е един център, знаем, където всичко водещо се също там така фокусира. Кажете, господин Пеев, доколко това, предполагам, че в по-голямата си част това е въпрос на политика, спечелването на кандидатурата? Разбира се, тук има неща, които на всеки един етап от световното развитие, политическата картина, тенденциите, тези неща се отчитат. Но има и безспорни обективни дадености, които Кое натежава най-много? Тези обективни дадености или кои са те? Как да ви кажа? Това най-вече могат да отговорят членовете на комитета, който месец ноември трябва да определи кой град ще бъде домакин. Тогава е гласуването, така ли? Тогава месец ноември е гласуването. Не остана, Но другото, което също трябва да се има предвид, когато говорим за днешния ден, това е плюс всичко останало, за което стана дума, мощния иновационен потенциал,
който е съсредоточен И вие значи точно за иновации на точното място сте, след като Международен панаир Пловдив отново много иновации представя. Да. Не случайно затова го направихме и тук. Нали? Представението. Това за нас беше най-естественото място, най-естественото средище, тъй като това е както лайт мотива и на Пловдивския технически панаир. Нали? Ние даже по този повод в петък, тук също в Пловдив, ще проведем с Пловдивската научна общественост такава дискусия, специализирана дискусия на тема иновационно развитие и интелектуална собственост с участието на представители на руската страна, на Пловдивската научна общественост. Това ще бъде изключително интересно. Ръководството на Българската академия на науките. Нали, правите продължение на темата. Кажете обаче, започнахте за иновациите, с които Екатеринбург би могъл да бъде едни гърди напред и не само. Ами вижте, значи, в последните 4-5 години, всяка година в Екатеринбург се провежда световно изложение на иновациите. Това е промишленост, развитие, иновации. Ежегодно? Ежегодно в Екатеринбург. Имате ли какво да покажете? Има изграден огромен център Екатеринбург Експо. Сега, за 2020 година, проекта, който е разработен, предполага реализацията на едно изключително мащабно и съвременно строителство, което да отговори на най-водещи съвременни тенденции в архитектурата, в човешкото така познание, на една площ от 550 хектара. Мисля, че го видяхме в видеото. 550 хектара. И всичко това нещо ще остане след 2020 година да се ползва и то преди всичко от този интелектуален потенциал, от тези млади хора, за които говорим. Тоест това са плюсове при спечелване на кандидатура. Безспорни плюсови. Искам да ви кажа и друго. Инвестициите, които се отделят от страна на руското правителство, от страна на ръководството. Кажете за държавната подкрепа, това е много важно. Това е изключително мощен ресурс. Самия президент на Русия, Владимир Владимирович Путин, не случайно казва, припомня, значи Русия участва на първото световно изложение 1851 година, нали, в Лондон. В 1900 година Русия взема най-голямата награда от изложението в Париж на Пловдивския панаир. Русия е традиционен участник. Ние имаме тук над... През 2011 Русия беше страна партньор. Да. Така че на това нещо се отдели изключително голямо внимание, но специално за Екатеринбург вниманието на руското правителство, на обществеността, на ръководството на Екатеринбург е изключително голямо. Оргкомитета, който се занимава с подготовката и организацията, работи буквално ежедневно, контактувайки с всички така водещи. Може би допълнителен плюс за кандидатурата на руския град е, че до момента световни изложения на територията на Русия не са се провеждали. Не са провеждали и за това даже президента Путин излишно наблегна. При тези традиции, започвайки от първото световно изложение, минавайки през Парижкото изложение, цялото обществено, политическо, икономическо развитие на Русия, цялата нова история на Русия, вече предполага действително да бъде съвсем близко и този ден, когато поредното експо да бъде също в Русия. И то не само за името и доброто и авторитета на Русия, но просто като един така стабилизиращ фактор в рамките на глобалния свят, на глобалния мир и на тези процеси, които се надяваме ще бъдат в името на доброто на всички нас. Сега, господин Пеев казва, че рекламата най-добре продава. Вие споменахте за Организационния комитет, който работи по подготовката и на самата кандидатура. Кажете, има ли известни личности, които лобират за вас? Защото много си говорим тук. Не знам вие дали сте чули, но нашия град Пловдив е кандидат пък за Европейска столица на културата. И все си търсим известни личности, които да лобират за нас. При вас в Русия има ли известни личности, които да лобират за Екатеринбург? Що се касае от известните
така фигури на Русия, разбира се. Това е и на политическо ниво. Освен държавно, разбира се, вие споменахте Путин. Да, на държавно ниво. Нали, изключително много ярка, силна позиция има от страна на Руската академия на науките, от водещите министерства на промишлеността, на енергетиката, от най-авторитетните общественици на Русия. Аз искам и това да спомена, че в самия Екатеринбург има на 20 дипломатически мисии и представителства. В самия Екатеринбург има дипломатически представителства като генерални консулства на водещи страни в света, на Съединените щати, на Китай, на Индия, на Великобритания, на Германия, на Италия и да ни продължавам да изреждам. Нали, това е едно признание, това е един потенциал. Нали, тези хора, които са там, те ежедневно са вписани във всички процеси, които протичат във връзка с подготовката и най-вече